Здравейте, музейковци! Отново сме в най-вълнуващите забавни образователни игри на музейко Quest Days. Аз съм Надя и нямам търпение да ви представя семейството, което ще участва. И защо, нека да не ги държа повече под прикритие. Кои са и да разберем това сега. Здравейте! Здравейте! Аз съм Ивал Захариев. Аз съм Станислава Захариев. И ние сме отбора Захариев. Приехме предизвикателството на музей Go Quest Days и искаме това да бъде една изненада за нашите деца. Сега ще повикам при мен моята асистентка Анджи. Анджи, заповядай, с която заедно ще посрещнем участниците в Steam играта. Заповядайте, семейство Захариеви. Аз да се говорим и ще си плядам. Да, здравейте. Здрасти. Много ми приятно. Стани. Здравей, Филип. Аз съм Филип. Приятно. А това е Пачко, доста приятно. Ти не си Фили. Здрасти. Я да видим малката госпожица, как се казва? Здравей. Никол. Никол, чудесно име. Мило семейство Захариеви, които вече станахте отбор Захариеви тук. Не знам дали знаете изобщо в какво сте се забъркали. Нищо не знам. Предстоят ви няколко много интересни семейни отборни игри, които са в различни места в музейко. Ще получите различни знания, различни предизвикателства. Всеки ще може да покаже качества. И всичко това обаче се случва, защото трябва да се преборите за едни букви накрая. Буквите са 5, Steam, трябва да изпишете. И понеже все пак сме благосклонни, а и виждаме, че явно ще се справите, имаме вяра във вас, затова сме приготвили. Готвили първата буква да ви я дадем за късмет. М. На мама. Може да я сложите ето тук на тази дъска, където ще подредите и останалите букви, когато се справите с предизвикателството. Готови ли сте? Има ли хъст? Да, готови сме. Нека да ви покажа първото тогава. Яко! Много яко. Много яко. Не съм виждал такава нещо. И аз. Здравейте. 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 Ето ни и нас в зоната, в която ще си играем на детективи в мрака. Музейко ви е приготвил една много-много интересна игра в този квест, свързана с едни симпатични и малко мистериозни обитатели на природния свят, които предимно на тъмно излизат. Сещаш се кои са? Прилепите! Прилепите, точно така. А защо те са детективи в мрака? Сега... Защото само през нощта излизат и виждат в тъмното. Точно така. Те викат и чуват ейхото и разбират къде има нещо. Браво на Филип. Когато те издават звуци и от тия звуци Пискири. Има ехо. И те чуват ехото и се ориентират колко далеч или колко близо е някой предмет, препятствие, друго животно. Това се нарича ехолокация. Сега веднага разбрахме кой е капитана на отбора в тази игра. Сега ще ви кажа инструкциите. Вие избирате, разбира се, участниците от вашия отбор. Първо, трябва ни едно прилепче, което ще се скрие и ще вика, за да може да бъде намерено. Ето тази, мисля, че ще бъде много чудесно. Най-сладкото прилепче. Някой трябва да я търси, обаче с закрити очи. Добре, и някой трябва да му дава указания. Ни този, да му помага. Ще го навигираш. Ни той язовец, тъй че да. Чудесно се разпределихте. Анджи, ще трябва да им дадеш реквизита, за да се въобразят на прилепи. Ето, на малкото. Дайте тук ръцете. Къде ще се скрием? Е, там сигурно. Добре. Малко натам, така. Говорим, говорим. Малко надясно. Без да го пипаш. Напред, напред, напред. Докато прилепчетата да се ориентират и се търсят, нека да видим любопитния факт, който музейко ни е приготвил за прилепите. Малко надясно. Чакай, не. Ето така. Това е ляво обаче.
Малко налево още. Още налево, налево. Напред, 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 напред. Завиваш налево. Айде ясно. Да, да. Намери ли я? Браво. Чудесно прилепско спасение. Анджи, давай буквата на най-сладкото прилепче. Браво. Коя е тази буква? Това е за Стани. Да. Стани, трябваше ти да я вземеш. Няма нищо. Нека да видим какво още ни е приготвил Музейко. Хайде. Здравейте, семейство! Здрасти! Радваме се да ви видим тук след предишната игра, в която разгорещихме страстите. Сега сме ви приготвили нещо, с което малко да охладим. Има вода в играта. Водата, знаете, поддържа температурата на човешкото тяло и е жизнено важна за нашето съществуване. Разгледайте добре и нека да ви обясня какъв е регламента на играта. Трябват ние 4 души от вашия отбор общо, от които 2 ще задвижват с ето тези кончета, ще задвижват много силно енергия, която ще мине при фонтана, от който ще изкочи вода. Когато 2 от вас изкарат водата с силната си енергия, други 2 ще трябва да събират с ето тези фуни и маркучи вода от фонтаните и да пълнят кофата. Да. В кофата има жълто гумено пате. Чак когато го видим отгоре, тогава ще обявя край на играта. Не забравяйте, че ако се справите успешно, Анджи ще ви даде една буква от квеста. Крипела, какво ще правим сега? Готови ли сте? Да. А? Добре. Вие сте на това, нали? Хане! Добре, очила ще вземете ли? Да! Аз съм зелен! Айде, аз ще взема едни очила. Добре, кой взема? Къде? Аз ще взема пояс. Добре. Аз да не се отдавя, защото не мога да плувам. Всичко обезопасено. И ти си готов. Добре, да. Тогава давам старт. 3, 2, 1, старт! Айде, стани! Силни, силни момчета, давай, браво, единия фонтан тръгна. Е, Хана. Айде, Дамяне! Давай, Дамяне! Ето, ще тръгна ли мамата? Не, не трябва да на, нагънат! Стани, дигни маркуче по-нагоре! Уха, гледай колко много! Ама не е тръгнали. Много лесно! Можем ли водещите да помагаме? Но знаех, че тръгна! Еми, тръгна! Никол, че вижда ли се патето, аз тук не виждам. Положението е доста водно, а вие вижте любопитния факт, който Музейко са ви подготвили за земята и водата. Браво, Дамяне, давай! Аз виждам докъде е водата. Още малко имаме. Патито обаче полегна. Още съвсем малко ще обявя финала на играта. Тая буква не идва лесно, мили хора. Виждам, виждаш ли го? Видя ли го? Аз също го виждам. Добре, успяхте. Браво. Браво на всички. Това беше истинска екипна работа. Айде, айде нашето 5. Дамяне, Филип. Филип. Добре, кой сега ще вземе буквата? Аз, Добре. Добре. Ето, покажете я. Супер. Можем да отиваме към следващата игра. Без никаква почивка. Директно отиваме. Ето ги тя. Здрасти, здравейте. Здравейте, семейство Захариеви. Нахъсани ли сте да вземете още една буква? О, да. Ние сме пред една много специална стена за катерене и ни трябват 2 тарзановци, доброволци. Имаме ли? Ето ги. Чудесно. Заповядайте каски. Я да видим сега коя ще е каската. Получава се автентично. Заповядай. Стената е специална, защото изобразява от миналото на планетата през прогреса, чак пътя ни нагоре към звездите и към космоса. И сега от вас, 2 смелчаци, се иска да се изкатерите високо, толкова високо, че единият да вземе ето това облаче там, виждате ли го, а другият да вземе звездата. И за мен е звездата. Звездата. Добре. Айде, дайте ръцете. Айде, сега поздрав.
Бон Сафари! Давай! Хайде, Филип! Да ти ви там много чакаш да ти хвърли. Качи се. А може ли да скоча от динозаврата там? Можеш ли за колата да се хванеш? Мога, мога. Браво, много си бърз. Хайде, стигна я. Какво очакваш? Николче, приближи се. Донеси я му. Браво. Браво. Това беше изключително бързо и прецизно катерене. Браво. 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 Давай. Успех, Дамяне. С тебе сме. Давай. И сега, докато катерачите се устремяват към космоса, нека да видим любопитния факт, който Музейко ни е подготвил. Да знаеш, че не ти засичаме за бързина, ти си прецени колко бързо. Дръж се, да, внимателно, да не паднеш в последния момент. А така, шарап! Леле, чудесен! Браво! Браво на теб! Пускай! Супер! Чакай! Ето, това е Атка, истински отбор. Право на вас. Браво! Внимателно сега надолу морате. Давай, клек. Браво! Браво. Чудесно! Браво. Дай пет. И пет! Люби, люби! Както винаги, бързи, смели, супер забавни. Браво на вас, заслужихте и тази буква. Yeah. Ето сега, Анче ще я даде. Кой ще я вземе? Яде. Всички. Искам да я видя. Да. Чудесно. Супер. А, какво ли ще напишем, а? О, предстои да видим. Добре, нека се насочим към следващото изпитание за вас. Ехо. Здравейте. Здравейте. Здравейте и добре дошли. Вие сте в зона Бъдеще на Музейко. Това е зоната, в която може да научите много за космоса, новите технологии, сателитите. Благодарение на сателитите може да гледаме телевизия, да намираме места по GPS, да гледаме български филми, сериали. И сега сме ви подготвили една много интересна игра с помощта на сателитни технологии. Ще ни трябва двама нещо търсачи и останалите ще подкрепят нещо търсачите. Разделихте ли се по отбори? Да, се слушах. Чудесно, много бързо се случват при вас решенията. Анджи ще ви даде на всеки отбор по един плик с обект, интересен, от световно значение, който вие ще трябва да намерите с помощта на сателитите на картата. И когато го намерите, да ни кажете нещо интересно, някаква интересна информация за този обект. Тя ще излезе тук. Я да видим Работа. Сега на кой какво му се е паднало. Дамянче, какво ти се падна? Давайте да видим. Вашия отбор какво има? О, на мен се падна Тадж Махал. Левите от Наска и Тадж Махал. О, те вече почна. Добре. Чакай да изчакаме те да го намерят. Че ми на мен ме е интересно. Намери ли ги? Това бяха разни джунгли. Добре. Не мен, че я пробвай по-надолу. Виж, е, някъде... там е остров. Южна Америка, може би. Стоп. Стой. Ето, виж какво пише. Линиите на Наска. Браво на вас. Намерихте Добре. Го доста Браво. Бързо. Дайте да видим какво Линиите са. Линиите на Наска се намират на Сокополански плато в Перу. Сателитните снимки помагат на изследователите да видят фигурите, чийто мащаб ги прави невидими. Да, създадени са преди около 2000 години от древната праисторическа култура Наска. Чудесно, разбрахме нещо много интересно. Разбрахме къде се намира. Браво на този отбор от нещо търсачи. Да видим сега къде е Тадж Махал и какво може да разберем за него. Тук... Това ли е? Я да видим. Тук са Филипините, не Николче. Давай нагоре. Докато нещо търсачите се трудят над задачата си, нека да видим един любопитен факт от Музейко.
И тук не е. Давай нататък. Не е същата картина. Ангурват пещена. Обаче вижте колко е хубаво, че докато търсим Тадж Махал, може да видим много други неща. Я да видим. Май сме на Тадж Махал. Ое! Ще го прочетеш ли, Фипче? Не. Сателитната снимка на Тадж Махал помага на изследователите да видят комплекса в неговата цялост и да разберат замисъла на архитектите му. Тадж Махал се намира в Агра, Индия, бивша столица на Мюсюлманската империя на могулите. 22 000 работници и 1000 слона, Николче? 1000 слона са участвали в изграждането на комплекса. Храмът може би е най-великият паметник на любовта в света. Уау! И се е строял 17 години. И заобщо не ви се опират и технологиите, и географията. Много сте добри, Анджей, да им дадем ли буквата? Дали си? Да, явно да. Хайде този път да я вземе. Да, капитан на отбора. Ето, браво. Каква чудесна нова буква. Приберяме се сега, той я взе. Що ме за теб? Що ме за начинът? Чудесни сте, ние ви благодарим. Продължаваме напред. Вече сме на края на нашето приключение. Мисля, че отбора се справи доста добре. Ти как мислиш? Да, да. Доста добре се справи, но все пак да видим дали носят всички букви. Я да видим, заповядайте отбор Захариеви. Бързи, енергични. Добре. Тук ли трябва да са буквите? Тук трябва да са буквите, сега да видим какво сте събрали. Хайде да видим сега как ще ги подредите. Чия е тая буква? Ти знаеш ли къде да я сложиш? Точно така, браво. Браво на Никол. Та. А, та е мазо. Чудесно, Дамян. А, и двете ли можеш? Ми да. Я да видим. Хубаво. Анджи, инспектираме. Steam. Браво на вас. Бяхте много впечатляващи през цялото време, особено най-малките представители на отбора. Сме ви приготвили една награда от Музейко. Анджи я носи. Тя може да се справи нищо, че наградата е голяма. Супер. Някой да прочете. Отбор Захариеви. Специална семейна фотосесия. Yeah, браво на вас! Отбор Захариеви! Това беше всичко от нас и от Quest Days. Следете епизодите в канала на Музейко.